Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал за спортни карти BG Card Collector. Днес правим едно малко по-интересно и ново видео. Какво му е интересното? Интересното му е, че имам един приятел от Габрово, който ми е изпратил ето този бокс, който иска да го отворим на видео, за да видим какъв късмет ще му донеса аз. Така че днес ще отваряме Select Hobby Box с един гарантиран автограф вътре на Висша лига. Така че се надяваме да донесеме късмет и да извадиме нещо интересно. Вътре мисля, че са 12 пакета, 5 карти. 5, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 пакета. Мъжената един да извади автографа. Може да се падне, мисля, че и пак автограф, така че ще видим за какво стана въпрос. Започваме с първия пакет. И първата карта е на Крис Вуд. Тук има филър. Да. Добре. Крис Вуд. Ливай Койл. И в Бисума. Леон Бейли. И Илия Забарни. Руки карта. Мезанин. Супер. Мисля, че е рефрактор. Да. Руки рефрактор. Ще ги слагаме от тази страна по-хубавите. Базовите отсам. И така да запазиме всичките. Бука да не е автограф при тебе. Не, добре. Да виждам какво да вали. Адам Уортън, руки. Супер. Дивайн Мубама. Дивин или Дивайн. Дивайн трябва да. Мубама. Пак руки. Жарел Кланса. Руки. Доминик Собослой. Доминик Соланки. И Алексис Макалистър. Супер. Продължаваме с следващия пак. Рубен Диаш. Ян Пол Ван Хеке. Руки. Добре, тук. Гонзало Монтиел. Емошън. Nottingham Forest. Хинжан Куан. Улфс, които вече не са Висша лига. И Каоро Митома. Unstoppable. И сърчетата. Слагаме тук. Продължаваме нататък. Тусин Адрабайойо. Деклан Райс. Оскар Боб. Руки. Габриел Мартинели. И Future Stars на Теден Менджи за отбора на Лутън, които вече не са в елита, за жалост. Тук нещо интересно. Може да не. Жан Филип Матета. Неюф Агер, Уест Хем. Нейтан Колинс. Томас Сулчек. И завършваме с Андреас Перера. Софпак. Тук може би ще има номериран. Добре, не автор. Джеймс Уорд Праус. Раул Хименес. Такихиро Томиясо. Руки на Карлос Балеба.
и Тайло Айони. Ред. Мезанин 24 от 149. Но пак е нещо. Мисля, че има 3 номерирани, ако не се лъжа. Този червен. Соли Марч. Мурило. Това е руки на Мурило. Алехандро Гарначо. Манчестър Сити. Хулиан Алварес. Еквалайзър. И Джак Грилиш. Пак до 149. С нови номерации. Това е късметът. Кой? Този. Тук е истината. Усещам. Пач автограф на Бруно Фернандеш. Бруно Фернандеш. Не е пач автограф, а Бруно Фернандеш. Барт Фертбруген. Руки. Камерън Арчер. Густаво Хамър. Руки. И Габриел Мартинели. Ред паралел. Тази е дебелшка също. Поне един пач трябва да има. 3 дебели и 3 филъра. Доста тъжно ще бъде. Тук няма. Ебере Чиезе. Алфонсо Арела. Лучо. Собослай. И Итан Нуанери руки. Много добре. Това руки ще го следнем. Един от чейсовете на... И трите сякаш са такова. Един от чейсовете на този сезон. Да, тук е филър. Няма автограф, това е... Добре. Ник Полп. Кол Палмър. Това е първи сезон в Челси. Кристиан Ромеро. Маркъс Рашфорд. Добре. Извършваме с Антони. Така. Кой от двете това? Това съм го казал, че е първото го оставяме. Добре, явно автографа наистина е тук. Тук е автограф. Дъглас Луис. Джорджи Петрович, руки. Лукас Пакета. Маргехи. Това е филър, да, наистина са само филъри. И еквалайзър на Мойзес Кайседо. Добре, последен пак. Последен късмет. Добре. Берт Лено. Габриел Мартинели. Макс Килман. Май е пач автограф. Може би. Обърната е. Макс Килман. Добре, тази е обърната. Стойте така. Няма да гледам. Така. Това е Скилман. Алекс Скот. Руки. До 140, 146 и трите са до 149. Добре. Сега поне автографа да до 5, примерно. Да, я знам. Така, това е филочето. Макс Килман. Просто обикновена карта. Сега да видим дали е руки.
сайт. Русоляв. Добре. Крис Уедъл, Нюкасъл Юнайтед. Това е легенда на Нюкасъл. Не мога да кажа, че съм впечатлен. Може и да сме. Ще видим каква е цената на господин Крис Уедъл. Може да е добра. Това беше от мен за днес, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, може да ударите по един лайк, да сабскрайбите за канала, ако вече не сте, да коментирате, за да може да подпомогнете развитието на моят канал. Благодаря ви, аз бях Боби и до следващия път.